сподобится нам священие святаго Евангелия. Господа Бога молим. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Премудрость прости, услышим святаго Евангелия. Мир всем! Ще се чете и Светото Евангелие според свети евангелист Матей. Да внимаваме! Като мина събота на разсъмване в първия ден на седмицата, дойде Мария Магдалина и другата Мария да видят гроба. И ето стана голям трус, защото ангел Господен слезе от небето, пристъпи, отвали камъка от вратата гробни и седеше върху него. Видът му беше като светкавица, а дрехата му бяла като сняг. И пазачите, оплашени от него, се разтрепериха и станаха като мъртви. Ангелът се обърна към жените и им рече: не бойте се, знае, че търсите разпнатия Иисуса, няма го тука, той възкръсна, както беше казал. Дойдете, вижте мястото,
дето е лежал Господ. Идете скоро, да обадете на учениците му, че той възкръсна от мъртвите и ето, преварва ви в Галилея, там ще го видите. Наказах ви. И като излязоха бързо из гроба, те със страх и радост голяма се затекоха да обадят на учениците му. А когато отиваха да обадят на учениците му, ето Исус ги срещна и рече: радвайте се. Слава свете, единосущне и животворяще и неразделне и Троице, всегда, нине и присно и во веки веков. Христос воскресе из мертвых, смерть ее, смерть поправ, Иисус тим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смерть ее, смерть поправ, Иисус тим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смерть ее, смерть поправ, Иисус тим во гробе живот даровав. Да воскреснет Бог и растучатся врази Его, и да бежат от лица Его ненавидящи Его. Яко изчезает един, да изчезнут, яко тает восък от лица огня.
праведници да возвеселятся. Сей ден негоже сотвори Господ, возрадуемся и возвеселимся вон. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Христос воскресе! Христос воскресе! Миром Господа помолимся. Услышим мир и спасение душ наших, Господу помолимся. О мире сего мира, благословенни святи Божии, церквей соединений всех, Господу помолимся. О святем храме всеми сверию, благовением и страхом Божьим, входящих вонь, Господу помолимся. О святейшем Отце нашем Данииле, Патриарсе Болгостем и Митрополите Софистем, о святейшем Болгостем Синоде, преосвященном Герасиме Епископе Мелникстем, преосвященном Иоанне Епископе Бранистем, честном презвитерстве во Христе дьяконстве, о всем пришли людей, Господу помолимся. Господи, помилуй. О Христолюбивем нашем, царя болгарского Симеона, о православном болгостем народе и Христолюбивем нашем воинстве, Господу помолимся. Господи, помилуй. О пособите и покорите под нози всякого врага и супостата, Господу помолимся. Ограде се, всяком граде, стране и верою живущих в них, Господу помолимся. О благорастворени воздухов, о изобилии плодов земных и временных мирных, Господу помолимся. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, пленених,
и о спасении и Господу помолимся. О избавите ся нам от всякие скорби, гнева, беди, нужди, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадем. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Патриаршеско и синодално пасхално послание. Възлюбени в Господа чеда на светата ни църква, Христос воскресе! Наистина воскресе! Отново неизказаната Божия милост се докосва до сърцата ни, като изпитваме радостта от свещената Пасха, празник на празниците и тържество на тържествата. В този пресветъл ден на Всеславното Христово възкресение Светата Православна Църква ликува духовно, виждайки Царя Христа да просиява от гроба като жених. О Пасха велика и пресвята Христе! О премъдрост и Слово Божие и сила! Думата Пасха означава преминаване. Преминаване от тлението към нетлението, от смъртта към живота, от греха към спасението, от временното към вечното, от долината на плача и смъртната сянка към невечерния ден в новият Иерусалим на Божието царство. Христовото възкресение е най-дълго очакваното и жадувано събитие в човешката история, проповядвано и предсказано от старозаветните пророци, засвидетелствано от светите апостоли и жените мироносици и запечатано с кръвта и страданията на неизброим лик мъченици и изповедници на вярата. Христовото възкресение е наша непрестанна радост и вдъхновение. То е смисъл и цел на нашия живот. Христовото възкресение е утеха на загубилите надежда, кураж на обезкуражените, оправдание за онеправданите, въздигане на падналите, вяра за обезверените, сила за немощните. Той е център на нашата вяра. Чрез силата на възкресението, жилото на смъртта е изтръгнато веднъж завинаги от света, защото ако Христос не е възкръснал, суетна е вярата ни. Ако Христос не беше възкръснал, животът ни не би имал смисъл. Но ето, Христос възкръсна от мъртви и за умрелите стана начатък. Никой да не се бои от смъртта, понеже Спасителевата смърт ни освободи от нея.
възкликва св. Йоан Златоуст. Както Христос възкръсна от мъртвите, така и ние и нашите близки ще бъдем възкресени в последния ден, както изповядваме на всяка света литургия: чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещият век. Амин. В смутните времена, в които живеем, чувайки постоянно за войни, смърт, жестокости, неправда, конфликти, които раздират нашия свят, ние имаме една едничка надежда. Христос воскресе! Уистина воскресе! Ние имаме едно нелъжовно обещание от самия наш Господ и Спасител Исус Христос. Ето, аз съм с вас през всички дни до свършека на света. Да не се боим, да стоим прави, бодри, с упование във възкръсналия Спасител. Да усвояваме непреходните евангелски добродетели, да участваме в светотайнствения живот на Светата Православна Църква, да подражаваме на светиите, да прощаваме на ближните си, да бъдем милосърдни, да се борим срещу индивидуализма, зависимостите, разделенията и отчуждението помежду ни, както и срещу всеки грях, който ни лесно омотава. Светлината на Христовото възкресение да бъде наш пътеводител, да безстрашно да служим на Бога в святост и правда пред Него през всички дни на живота си. Благопожелаваме на всички чеда на Светата ни Църква в България и извън пределите на нашето Отечество здраве, мир, духовни сили и пасхална радост. Нека да се удостоим и ние, както Христовите апостоли и жените мироносици, да срещнем възкръсналия Спасител, да беседваме в молитва с Него, да живеем съединени с Него, да бъдем със своите дела истински свидетели на Неговото преславно и спасително възкресение. Благодата на възкръсналия от мъртвите наш Господ Исус Христос, любовта на Бога и Отца и общението на Пресветия Дух да бъдат с всички вас. Христос воскресе! Уистина воскресе! Председател на Светия Синод Даниил Патриарх, български митрополит Софийски, членове на Светия Синод на САЩ, Канада и Австралия митрополит Йосиф, Великотърновски митрополит Григорий, Плевенски митрополит Игнатий, Ловченски митрополит Гавриил, Пловдивски митрополит Николай, Западно и средноевропейски митрополит Антоний, Варненски и Великопреславски митрополит Йоан, Неврокопски митрополит Серафим, Русенски митрополит Наум, Старозагорски митрополит Киприян, Врачански митрополит Григорий, Доростолски митрополит Яков, Сливенски митрополит Арсений, Видински митрополит Пахомий. Обични Господа, в Господа, братя и сестри, от тук продължаваме богослужението с пасхалната утреня. След малко хорът на свети Александър Невски ще запее началото на пасхалният канон. Призовавам всички вас да влезем в храма и да се насладим на пасхалното богослужение, на светата литургия, и който се е подготвил да приеме светите Христови тайни пред чистото и тяло кръв Христови. Христос воскресе! Уистина воскресе! Христос воскресе из мертвых, светил свет Само